Българската национална телевизия представя руския сериен анимационен филм Смешните балони. По-добре да идем на люлките да се полюлеем. Има време. Виж колко много интересни неща. Какво е това? Това е телеграф. Средство за общуване на разстояние. Как така? Много просто. Печаташ съобщение и изпращаш го. И някъде... Битте! Друг телеграф получава го. Върхът! Телеграфът. Получи ли поздрав от мен? Получих. Сега ще отговоря. Давай! Привет! Извинявай, Овню, заед съм. Получих! Какво получи? Поздрав от Ешко. От разстояние. Удобно нещо. А аз, за да ти кажа здрасти, идвам чак от къщи. Откъде го взе? Здравей, Ешко! Пин, апаратът се счупи. Помагай! О, това няма поправяне. Капут! Дай ми друг! Нихт! Свършиха! Сега как ще общувам с другите? Както преди, с помощта на думи и жестове. Ешко? Ешко! Да идем на люлките да се полюлеем. Не мога. Нали си общуваме? Трябва да отговаряме. Ти защо не отговаряш? Толкова съобщения ти пратих. Писна ми. Иска ми се да поостана сам. Хубаво, постани. Когато поискаш общуване, телеграфирай. Крош, къде са всички? От тях си. Общуват. В какъв смисъл? На разстояние, с помощта на телеграфа. Чудо на техниката. Може да разговаряте помежду си и при това да сте съвсем сами. Но да си съвсем сам не винаги е хубаво. А понякога е много лошо. Това го разбираш чак когато телеграфът се развали. А той се развали само при мен. Имаш късмет. А другите трябва да ги спасяваме.
загубихме това, което ни свързваше от разстояние. А не можах да кажа толкова много. Те се развалиха. Да, каква загуба! Сега пак ще трябва да си ходим на гости, да виждаме очите и усмивките на тези, с които си говорим, да чуваме смях, да си правим подаръци. Какъв ужас! Даже не знам как ще преживеем всичко това! Да вървим у нас. Имам липово сладко. Успокоява нервите. Гениално! Да вървим, да вървим! Какво каза? Нищо? Просто, че е хубаво. Да. Хубаво е. Филмът е подготвен за излъчване от екип на продуцентско направление Култура и образование БНТ 1.